Ако са в положителното си проявление, осмиците много успешно се реализират в сферата на законодателството, съдебната система. Навсякъде, където има, те стават много добри юристи, също така много добри анализатори, IT специалисти, програмисти, също тъй като те анализират много дълбоко. Също така криминалисти или пък примерно разследваща психология или военни. То всичко, което е свързано и с ред и дисциплина е при тях, но по малко по-различен начин. То е свързано истина, ред и дисциплина и справедливост. Много добри съдии, също и прокурори. Но това по-скоро е, ако това число ви попада в сферата на мисия и предназначение, но така или иначе то е заложено и във вас. Този справедливостта е заложена във вас и като основно число, т.е. като висшия аз, т.е. аз като личност, цялостния дух се има предвид. Те носят със себе си тежка карма, за съжаление, която би трябвало да са родени тук доста силни и с добри устои, тъй като те имат да преработват много в този живот, като например, ако те са в сенчестата си страна, тъй като пак казвам, всяко число винаги проявява и силните и слабите страни. Ако е в сенчестото си част, осъждане, борба, непрекъснати конфликти, борба с себе си, агресия и спорове във връзка с търсене на истината. Убеждение, че всичко е фалшиво и измамно, т.е. това ги чувърка вътре тях самите и привличане на несправедливи ситуации спрямо тях. Неусетно се окарва в спорове, обвинения, които този човек е там, личността е там. Също така възможност и склонност да повтарят грешки от миналото без желание за промяна, така да проявят малко високомерие, гордост и да обвиняват другите за собствените си неуспехи. Но пак казвам, това е силно сенчестата страна, като тя може да бъде балансирана и да е много добро съчетание с положителните аспекти. Осмиците е много важно да приемат различията в околните, т.е. няма перфектни хора. Приемайте останалите такива, каквито са. Знам, че е много трудно, но колкото и ние да знаем, че носим истината и знаем кое е правилното, не налагайте това вашата гледна точка на останалите или я налагайте, но по малко по-мек начин. Важно е да спрат да заклеймяват нещата, т.е. това е добро, това е зло, черно-бяло и така нататък, т.е. крайностите. Да се фокусират върху разбирането и баланса, върху разбирането, а не върху осъждането на другите. Да прощават и да приемат хората и ситуациите такива, каквито са. Прошката ви